Отиваме в Брюксел, Влади. Добре, ушъл. Манюк Дюпиш. 4 пъти минах покрай него, когато за първи път бях в Брюксел, за да видя емблемата на Брюксел. А тя? Нюнюк. Аз си представям нещо, като понеже в социализма паметниците беха сравнително на метър, се смяташе кой е хубавия паметник, колко е по-висок и по-хубав. И така си представях, една емблема на един град трябва да е така. А то е, 4 пъти минах. Верно, малко момчето. Да предадем нещо на някого. А, на Курумбашев много поздрави и го чакам да дойде да си говорим. Ако искаш да послужи като заплаха, това да очаквам. Не, напротив, с Курумбашев винаги приказката е хубава, защото той е много интелигентен и практичен мъж. Да. Ако кажеш и на Мишел Барние нещо, да кажем за Брекзит... Е, не знам, аз като му чувам името, малко Барние ми звучи така леко. Да не бараме. Да не бараме, да. Добре си дошъл. Добре, дойде време за мемуарите, Реди Въргал, на 6 февруари. Това е твоя спектакъл. Къде ще е? 4 дена след празника в театър Сълза и смях в София от 19 часа стана нещо, което... Ем го очаквах, ем като се случи така, малко ме свари неподготвен. Ма трябваше да дойде кръглата годишнина, за да направиш... Абе, гледай сега, всичко се свежда до следното нещо. Преди година и половина Джани ми направи една уникална изненада с... Аз не знаех, че са се организирали приятели от цяла България, от Белгия, от Италия, от Гърция, от... И те ми направиха изненада. Аз се появих на моя рожден ден без да знам. Тоест, те ме почерпиха. Като по филми. С толкова любов ме почерпиха. Това е точната дума. В днешно време, съгласете си, че когато усетиш и то масово любовта на хората, вълнението и емоцията и чувството за ангажираност е много голяма. И още тогава веднага си задах въпроса как може да го върна. И така ли се роди мемуарите на Един Въргал? Ами реших, че всички тези, които бяха в залата, тези, които не можаха да дойдат, пратиха видеа. И реших, че всички те са част от моя живот. Всъщност, ние сме това, което са ни приятелите. Ти изливаш душата си в този спектакъл, или? Ами, специално няма да навлизаме в дълбоките дебри. Ще правим по-скоро... по-забавен анализ на нашия съвместен живот, защото дълбоките дебри се оказва, че хората нямат нужда от това. Нямат нужда. Дай една част. Нещо. От мемуарите ли? Да. Е, че прецакаме... Една минутка, бе, Влади. Не, те са много случки, които реално са се случили в живота, подкрепени с... Знаеш, това е нещо като темата за запека. Човек, знаеш, особено когато се занимава с изкуство, се идва един момент, където творчески и житейски. Абсолютно съм съгласен. Не знам дали знаеш, има едно столче Ачко, се казва. Не знаех. Ами да, това е доказано и Харвард, Марвард, всеки умни хора... го доказва, че човек по природа е създаден да ходи по голяма нужда, клекнал. Краката са му потъгал 35 градуса. Така. С изобретяването на съвременните туалетни се появяват много проблеми с стомашно-чревния тракт, да не влизам в детайли. И това столче в момента е нещото, така, което ти решава този проблем. Действително, че и те предпазва от много, много сложни неща. Столчето, кое в живота... е Ачкото в живота. В кой момент идва Ачкото в живота? Всеки човек си има много лутани. Един има момента, в който личният му живот взима превес над служебния. Това е обикновено, когато в къщи един партньор е душманин. Има други, дето пък служебния взема на живота. Тоест, все една е такава въртележка. Ами, гледай сега, те са много случки. В интерес на истината, с ръка на сърцето си казвам, аз още не съм го завършил написано едно към едно. Т.е. са страшно много подаващи видеоматериали, снимкови материали, все още ги наглася. Шести. И аз трябва да ги махна. Еми, това беше единствената дата, която театъра, слава на Бога, този театър е препълнен всяка вечер. И е единствената дата, която можеше да взема. И всъщност то беше 3 седмици имаше до тогава. И аз казах ми, окей, взимам я. И така стана. Звучиш ми като човек, който е преживял своя катарсис.
Да, но не за първи път. Оказва се, че явно човешката природа е така, че от катарзис на катарзис го караме. Добре. Още ли ходиш на църква, където лектори са православен, католик и протестант? За съжаление, това е една инициатива, която беше организирана и финансирана от Христо Димитров ансамбъл Българе. Това беше много интересна, много полезна, много, много смислена част от седмицата. Седмицата, четвъртък вечер, се събирахме. И всеки един, католик, протестант, православен, тълкуваха различна глава от Библията. За съжаление, няма го това нещо. В момента хубаво е да... Толкова различни ли бяха тълкованията? Знаеш ли, те самите, докато говореха, усещаха нелепостта на различията. Различието е нещо, което помага за просперитета на тия, които ти го посочват. Не случайно всички войни, още повече напоследък си става, съжалявам, много преди доста години, преди много години казах, че войните са на етническа основа. Ето, в момента тази етническа основа категорично разделя планетата. А с какво един човек е по-различен? Имаше един генерал от Косово, беше в България при мой приятел и стана дума тогава в конфликта, това е преди 25. Вече, да, 59-та, да. Ако тогава са ударите, де, но той е много... И го питах, нали, за това. И той каза, ти имаш ли дете? Да. Значи 94-та е минало тогава, 95-та, 96-та. Какво е? Вика, момче. Не, християнче ли или мусюманче, будистче, какво е? Вика, ма християнче? Той вика, не бе, той е дете, бе. Как му да се разделят хората? Защо трябва да се делят? Това е... То е невъзможно. Сега говорим някаква утопия. Всички си плескаме с ръце, се прегръщаме, се обичаме. Това е невъзможно. Но не бива да вярваме, че на основа етнос, на основа религия, на основа, че това е различно, че ни разделя. Раждаме се по един същи начин. Майките ни изпитват една и съща болка. Тревогите на близките са ни едни и същи. Абсолютно едно и също. Да. Но... Нещо става със света, Влади. Нещо се случва, включително... Но много агресия има сред нас. Последния да загаси лампата. За съжаление, да. Гледах материала преди малко за Сърбия. От август месец с моят приятел Славио Стара Загора ходихме на няколко фестивала за по две седмици в Сърбия, в Босна, Херцеговина, в Хърватска. Създахме изключителни контакти с техните хора на киното. Невероятно. Аз виждам хора, които те са по-зле от нас и материално, и битово, но разликата е огромна. Много по-богати са емоционално, духовно, т.е. те живеят истински. Този стрес, който е тук. Примерно, срещу Вукович категорично застава една от емблемите на сръбското кино. Никола Койо. Вучич. Вучич. Александър Вучич. Да. Категорично. Той има над 100 филма. И Сергей Трифонович. Това са емблеми. Това са невероятни. Който е гледал Парада, Нисмо Ангели. И какво? Кога порасна стана кенгуру. Ами на 100 филма има, Никола. Питай го сега дали от няколко години има филм. Няма филм. Да, Сергей Трифонович му праснаха така ревизия. Има една фундация, до която пак да не влизам в... Навсякъде е едно и също. И там... По същия начин има звезди, които са върво популярни. Ето аз казвам имена, което нищо не говоря. Сме на 350 км, дето се казва и по-малко. Е, може ли сега един човек, за това, че го дадат по телевизията Владо Варгала, примерно, да живее със самочувствието, че е значимост? Еми, аз не подозирам за съществуването на много значимости там. Еми, значи не са значими. Да си много здрав, приятелю. Какво е за теб България? България? Родина, сине. Дами и господа, мемуарите на един Варгал на 6 февруари. А в 6 март, моля те се смърти. 6 февруари е така, искам да се извиня на някои приятели, които ще им се обадят. Ти намери кога да го отощиш, бе, Март. Не, пълно е 6 февруари е така. 6 март, добре. 6 март. 6 март. Още веднъж мемуарите на един Варгал. А сега приключват 120-те минути за днес. Отиваме да пишем мемуари. Не, още е рано. В програмата на BTV следват новините. Ще се видим точно след 7 дни, когато ще предаваме на живо от Брюксел.